Здравейте на всички, аз съм NoTanks и добре дошли в първи епизод на Layered Sapphire 2 машини. Тази мега качествена и готина инди хорор игричка излезна втора нейна част. Преди време играхме първата, аз бях изключително доволен от нея. Играхме и Early Access-а, после играхме нея, като излезе с това играхме и DLC-то към нея. DLC-то като че ли не беше чак толкова топ, но самата игра беше много добра. Нямам представа обаче втората част дали е свързана с първата, тъй като знам, че даже някакво допълнително студио или известна част от някакво ново студио е работило по втората част на играта. Така че, какво да ви кажа? Вземете, седнете, настанете се удобно, вземете си няколко чифта гащи, вземете си нещо за хапване и за пиване и нека да се потопиме в Layered Sapphire 2 Маше! Малко ти четава, мастера! Аз не мога да мърна. Не мога. Добре. И на първата беше много яка графиката за инди. За инди хорор игрица. Виждаме се, сега едно съм леснал така няколко ръки. Между другото, това е някакъв ефект, като в PT, мисля, че имаше такъв ефект също. И освен това, ти отгоре, най-вероятно, някой кран е изпуснал туйонуй. А тук и пожари, наводнения, ако имаше едновременно, ситуацията никак не е приятна. Какво не става? Трябва най-вероятно натам да отидем. Аз не съм наясно. Малето директно, аз очаквах някакво видео, нещо да ни запознае с нещо, да ни каже здравей, аз съм Чичо ти Иван. Ние сме в някакъв кораб. Ние сме в някакъв кораб, пиши. Първо, че има кораб нарисуван тук. Второ, единственото обяснение за всичките тия водици и това клатене с хаштаг в кораба съм братя мой. Нахлуваме тук тогава. Тук вече почва някакъв филм. Който е? What the fuck, man? Какво става тук? Вистия... Трябва да изиграем някаква роля ли? Защото вижте какво става. Build the character, connect the memories, dream and fears. Prepare това между другото, можем да го... Act. Това имат предвид или има някаква дума, която Act е част от нея? Ууу! А между другото, преди малко като се движихме там, ми напомняше много на движението, което в PT. Имаш, сега виждам, че има същия, в смисъл не същия, но пак има полюлей. Там не висеше полюлей, а висеше... Хладилник. Добре. Какво правим добре? Имаме някакъв метроном. Тук може да отворим ковчега. Много се радвам как някакво малко студио. Правят някакви толкова качествени игрички. Трябва да продължаваме. Аз спря. И това е само. Добре. Ние имаме и нагоре. Рекординг. Тук ми трябва ключ. Какво направим друго, бе? Трябваше да дропна бомбата първо. Няма ли огледалце? Всичко наред ли? Това що не обратно? Това е обратно, бе. Забавяме малко става. Добре. Няма какво правим тук. Трябва ни ключ. Ти има нагоре. Фикса на баба ти, Елена. Вие много ми е правил да цъкам страшно гиричко. Има някакъв адреналин. Са, всичко изглежда супер спокойно тук. Обаче, като знаеш, че цъкаш Layered Sapphire и знаеш, че всеки момент мога нещо да... Какво е това писмо на земята?
Steam Trailer. А, да, това ми е показало по-рано. Ми показваше нещо с Space. The room has been set up. Кога не съм малко? Чакайте, чакайте, чакайте. Искам да го гледам тук още. Мога нещо тук да се случи. Не, също тук е някакъв деден. А това там? О, не, сега ще видя някакъв физор. Сигурно. Какво е това? А това може би самия кораб. Добре, няма изроди. Нещо в водата. Добре, ай по-добре да гледам. Може би нямаше нищо. Влизаме тук. Тук нека филми ще гледаме. Не вярвам, ще гледаме тук. One in his time plays the parts of many men. He observes the others, while the others watch him. He's expected to behave properly, wandering through worlds that aren't really there. He puts on masks and adjusts accordingly. Each mask is a character. Each character a layer. Layers upon layers, calling out to him. He must build the character he was meant to portray, or lose himself completely. Submerged. Tightly surrounded by lives he's never lived. Батенце на той гласа му беше някакъв ултра крип. He stands on a stage where every man must play a part. And his is a sad one. Да вземе, поне ли само гледаме филма и бега от ти. А някаква рокля да се облика. С гол гръб, примерно. Бил да керактер. Добре, бе, какво? Значи ние сме пак... Има някаква връзка. Това си мислех между другото, като гледах. Пак имаме един вид изкуство. В първата част беше... Къде сме ние, бе, батници? Ние не бехме при тия круши, нали? Какво става? Това е типично за тази. Много приятно. Какви сте работи? Много ми харесва винаги тия преливащи моменти в... Спах като малка крала. Флер Сафир. Тук не пуши ме някакви лили. Опа! Аз мисля, че на тази път той ме някакво пиян. Да ли свирим нещо? Не ли излезем отвънка на този кораб да видим къде съм, бе? Сега пък вие само вода и ще разбера. Е, тук съм. А къде са всички? И аз сега още ли съм на този кораб? Може би... О, тук има нещо. Какво става тук? Listen. Once you get there, just do what you have to do. Get to the set and build this character for him. That's all that matters. Не разбирам, но това ни го казахте 6 милиона пъти. Отиваме тук някъде. Аз точно това исках, бе. Опа, тук ни трябва ключи. Добре. Аз исках да излезнем навънка. Малко!
Това ми напомня на Монструм. А моментално се пренесох в Монструм. С тия лодки. Добре, ми, ние сме на някакъв гигантериус кораб и няма никой. Просто и се лъснали пода. А, това е долу, аз мисля, че... Тук навънка, но това не е някакси толкова качество на графиката. Но вътре всичко е някакъв топ. Та, успяват да свържат игрите, според мен, по някакъв начин, първата и втората. И втората част. Дори и така по-отдалече. Не знам какво ще се случи в последствие, но тук почваме да намираме все повече и повече заключени врати, което е готово. Това означава, че всеки момент се появят някакви изверги и се обадиме на бабателя, не може. Такъв асансьор имах. Доживех центъра. Бях. Те. Те най-старите асансьори са такива и с тия решетки. Бам, бам, бам. Опа. Слушай, не знам дали са най-старите. Тие са най-старите, които аз съм виждал. Това е по-правилно. Какво става друго? Сега слизаме 6000 етажа надолу. Какви сте рамоти, бе, бъдат? Какви сте огромни зенци тук? Какви сте шешо? Пожар го си дълно, добре. Всичко е заключено, бе, някак. Искрено се ли малко? Да се разтреперите като малки кравички. Защото чувствам, че тук ще има някакви свинариум. Почваме да скърцонтиме. Какво е фалът, бе? Някакви... Някакви делфини ли е това? Глава на делфини не били звучи доста притеснително, в смисъл. Дай да го взем тоя чук. Оп, там се отваряш чест, ама видим какво е тук. Дай да го взем тоя чук и да ги подуваме. Оп, оп. Къв тоя чувал, дето ви си? От тавана. А може би па съм насам? Опа. Явно съм бил насам. Трябваше да отида да погледам. Винаги така става. На мен ми връзва супер много игри. Да тръгна винаги в правилната посока. Даже дори... Можем така, цък, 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 да не просто... Не, ме е интересант. Опа, ние тук сме деденчи или нещо ще се случи тук. Какви си тия шкафове? А, точно така, тук може би някакво... Питиенце може да си държиме, той си държи бутушите. Опа. Тръбици. Ама има някакъв... О! Има някакъв ключ. Не пише за какво, а? Не го взема. Ами аз си имам 600 врати, които са... Тук се заклеща нещо. Проблем? Изи. Първата врата. А, да, да, ориентирай се с това нещо вече. Те тук сега трябва да влезем в някакъв образ, а? Тоест те ще ни филмират. Сигурно скандинал. Скандинал? Иска скандално да го кажа. Добре, ме. Само на мен ли ми се струват? Аз не съм виждал до сега такива. Сега не бих казал, че имам много голям опит в виждането на пожарогасителя, но... Never met the guy in person, but few people have. That's why you hear all these rumors about him being broken or disfigured. All that nonsense. Мистер Пухини, back in the game! Бате, няма игра, в която да няма Кенефи и да няма Мистер Плохини. Не, айде, Мистер Плохини. Може би губи няколко точки, но всичко е с Кенефи. Какво става тук, бе, лапа? Някакви бубринцвери намирисвам. Това е тази елегантна фора на ръка. Тук сме в някакво... Тук ще...
Между другото, гледайте задължително Чернобил сериала. Ако не сте го гледали. Какви сте работи? Препоръчвам. Ти схеми на това ми напомни. Поради някаква причина. Аз между другото съм роден годината на Чернобил. Няколко месеца след взрива. Омага! Сега ако бях, разбирах това. Ако сте на Keep Talking and Nobody Explodes, разбирахме Морза, са шаг да мога да пратя SOS на Вокси. Той долу да ме спаси. А ние сме... А, вижте пак тази картина. И сме някакво съвсем друго място. Или не? Вече не знам, вече... Вече се обърквам. Имах ключ, нямам ключ. А, ние сме тук върнати някак си и сега тук това трябва да се отвори. Защото там изглежда Аз не мога да говоря! Значи съм се оверхайпнал. Оу, шейт! Нека физерот иска да се пощипваме в една стайчка ли бе? Нарисникът. Какво става тук, бе? В тия гардероби. Няма ли някакво помпацио тук да влезе там с някаква тежка картечница, бати? Какви с тия вратинци тук, бе? Опа, къде е вче? Я да си пуснем водата веднага. Ние сме някакви супер. Изхабяваме всичко, пускаме някакви води да текат. Отваряме някакви гащи тук, някакви кати. Да. Много се радвам. Slice of life. Айде затваряй го това, че към, защото има още едно. Добре, тук не е нещо. Тук мога. А тя тази първо. Чакайте, не е дохме от тук, бе. Бат, какво стоя гром? Само не искам да ми затваряш вратата, така маняк. Кой не очаква тук, някакви изрени ли сме? Тук ще има някаква схема. А, вратата обаче не се е затворила, значи най-вероятно няма да има схеми. Добре, явно няма... Ще има ли свинщина? Няма да има свинщина. Аз очаквах да има някаква свинщина. Това означава, че със сигурност ще има някаква свинщина. Аз ги подусещам свинщините. Имам някакъв нюх. Някакъв опит. 3-4. Страшно ми се видя. Обаче май нещо опита ми... не е много правилен, защото нищо не се случва. А аз просто съм някакъв супер напрегнат. Просто... Батен се... Много ми е напрегнато вече. Няма ли нещо да се случи? Ще се пръст. Така е на някакви прецове. Във въздух. Некви, пак някакви почва да ми шумолят в носа. Мале, сега погледнах нагоре, те са минали 20 минути. Аз им чувствам, че 5 минути съм играл. Много ми е интересно, потъл. И минава времето за секунди. Така. Какво остана тук, бе? Пак е тоя кораб. А! Абе, вие забелязвате ли? All an act. Вие забелязвате ли, че влизахме в ново същото помещение? Аз чак сега се усетих между другото. ОМГ! Ще говоря някакви глупости. Батец. И тук естествено веднага е затворено. Тук е нещо... Опа! Остафил... Добре. Някакъв фенер нямаме ли? Много е тъмно. The world's a stage, but the play is badly cast. Моля си хвас. There's always a way. A light in the darkness. There's always a way.
Дали си спомням кой номер гащи носели? Къде сме? Оу, шит. I will make you remember. Къде отиваме, машини? Опа. Нищо не виждам. Тук е в... Оп! И сега сме пак в тази стая. Бате, тук се случват някакви... Те се опитват да направят някакви дежаво ефекти нон-стоп, много силно. И се получава между другото доста добре. Тая ваза очаквам да се пръсне нещо да стане. Или? Там става тук, да? I believe in you. Им си някакви фенове? Малко. Това мога ли да завъртиме нещо? Не. Добре. Сега. Тука. Тук чувствам, че има някакъв свин или не. Wake up, Mr. Hardy. We've got to get out of this godforsaken prison before we rot. Поспокойно. Сейфове, не? Добре, бе. Какъв е кода? О! 468 ли бе, батенци? О, мага! Няма 6-7. 4. Да погледна нагоре. 6. 8. Изи! Супер рандом. Слаби сме, бе. Ааа, той е такава врата ли, бе, бе? Тя съм сигурна врата, аз очаквам да опориме с движение, с крак, с емоция. А тя... Това е тази чанта там, бе? Това чанта ли? Защо се качвам по тези стълки? Който? Are we really going? Really, I'm... That's Captain Baines to you, Mr. Hardy. Remember the name, Quartermaster, or I'll have you walk the plank. Това е някакви манекен батънци. Какво се случва с... А, тук мога да минем. Сега да погледам тук нещо. Добре. Маняци... Аз бегам. Или? Аха. Чек. Къде трябва? Свал. Той не се вижда. Така. Още малко. Я? Оператора на... Маси ли? Как пада, бе? Какво става? Е, не е ли окей? Тук какво става? Не ми се тори, че тук нещо се отваря. Може би вече съм преминал малко. Ще ця не е да стане. По-скоро, маляк! Ние още не сме седнали да пиеме, то вече си махна главата. По-спокойно? Опа. Какво става сега дори? Чайте, че ми се завия свят. Оп. А те не... От. Бате, много добре е направена тази игра Килимска. Килимско ми е. Тук е? Влизаме в килимите. С огромните зънци, маняк.
Тук трябва... Тук нещо се случва ли? В истина неща по земя. Неква пеш, тук някой си пече кебабченца и кюфтенца на кораба. Опа, X-Marks the spot. И не отивам. То няма друг избор. Батенце. Тук имаше ли... То там нямаше тук. Мале, не съм доволен. Значи имаше ли по принцип този... хората, които правят предната игра, ми бяха изпратили копие. Scouted out the whole area. На играта. Looks like there's a trail we can follow. A trail? Aye. Left by fellow pirates, no doubt. To lead us to a safe harbor. Обаче за това не ми пратиха копие. И аз викам, направо си я взимам. И сега съм супер доволен, между другото. А всъщност, като казвам, се взимам, аз се взимам с парите, които взимам от хората, които ме подкрепят в Twitch, така че огромни благодарности. Но де-факто все едно вие ми я взимате. Батен си ни тук в някакви каюти, нахлухме и с всякакви ексове. Какви сте хапове, бе? Мога ли да го отворим това? Това е някакво номер 2. Та, да. Но съм доволен от играта, между другото. Само... едно се надявам и то е да е дълга, но между другото беше примерно 13 гъби. 13 гигабайта беше някъде. Това, което трябваше да се свали. Или толкова беше цялата игра. Но мислите ми, че предната май беше значително по-дълга. Така че се надявам да е по-дълги тая. Не знам какъв е случая с този кораб. Но ми е леко монстромско с... То сега ще мръдне. Ще мръдне! Оу, пак ли някакъв телескоп? There she is, Mr. Hardy. The fastest vessel ever built. Ready to set sail for the land of the flame. I don't see any sails. Shh. We must make our way aboard. Quietly. Добре. Цък. Само не се връщаме, баденце. Тия много ме потискат тия манекени, не знам. По принцип не им обръщам толкова внимание, ме като че ли тук са ги направили някакви екстра пръц. Уоу, какви сте работи, бе? Ние сега верно сме в някаква пиеса, майка. Тук това такава ще ти тоя пот. Ще мога ли да влезна на сад? Ууу, пак съм треснал няколко ръки. Тук бата е много тясно. Ай, аз съм някакъв дебелар. И праснаваме. Тук съм парите. Avast, Mr. Hardy. Too many of them scurvy dogs to take head on. Lily, I want to go home. Quartermaster, steal yourself. Be your heart soaked in doubt, or be there a fire burning within. Вижте, топове ме на касте на горе. О, той за тук не е ключа точно. Батенце! Какво ста тук, бе? Забелязате ли, че ние пак сме тук? И това е заключено горе ли от тук? Ууу, ние сме някакви манечета. И тук нещо пипаме. Камбаната. Батенце, филма е пълен. Филма е пълен, не знаеш кое е истина, кое е... Тук обаче, май не можеш да те е, бе. По-рано. Малко! Много, много свин, бе, брат.
Тук нещо ще стане, няма как. Или? Добре. Този път познах, че така се. Какво става? Що те трепери ме нещо? Не да не трепери, че... Не, пусни вентилатора, че ще си изпърди секунда. Само не искам да ми пеят някакви работи. Няма ли някакъв фенер, бе, батенце? Актер. Тук им чувства, че... Трябва да знам... Be ready to go back. Добре, връщаме се, значи. Окей. Тук имам бележка. Единствено трябва да се върне. Оп. О, да. О, шит. Тук имаме. Какво е това? Какво е това? Дайте някакъв фенер, бе. DMS фенер. О, изведнъж влизам и става някакво черно-бяло. Висти... Какво става с тази игра, бе, бате? Я да си дръпна с шалтърчето. Моля си хова с седен тон. О, мага, аз съм тука ли? А то къде е? Уши! И няма хова на там, защото нямам фенер. Пак ли шатърче? Штракензи! О, не, това не ми харесва. Това, що играта ми казва... че трябва да тичам. Значи нещата ще загробеят. Но. Може би трябва да вземе, дай да го използвам. Или не. Тук само въртиме. Навиваме ленти. Дайте един фенер, бе. Толкова ли много искам? Чакайте се. Тук ли отиваме? Чакай, че тук някакви светлини бати. И някакви схеми. 10. А това е някакъв сейф. Това се едно Resident Evil играем. 10, 80, 40. Чайте за всеки случай, защото... Нали знаете? Умните помнат, по-умните се записват. Къде ми е сейф? Сейфа. Ей! О, мага, колко съм слаб! Аз... Съвсем забравих за... Аз толкова се зарадвах с тия сейфа. Почнах тук да мърдам. Сега ми отворя. Това е някакво бързо. Видях къде трябва да отива. Бам! Бам! Афа? Това го чупиме ли, какво? Чук. Бърте, явно това не е светлина, айде въжи. Какви сте работи? Оу, шит, тук нещо ни преследва ли? Какви сте киноленти? Насякъде. Ето го сейфа, бе. Добре, чакайте да тук има ли нещо? А, има го пак. 10 надясно, 80, 40. Бате, вие нали осъзнавате, че ние нищо не правихме, просто въртяхме това.
А тук го има написано. 10. А защо е написано всякъде? In the land we've seen behind shut eyes, the one of bright shores caressed by tide, where there's no pain, no fear, no fury, no lies. There we shall stand tall, our hearts full of pride. Oh my God. If your dreams are bold and by no man bound, if your soul is strong, unlike any other, able to build walls or tear to the ground, then yours is this world, my little brother. Ние сме тук ли бе, my little sister? Обратно, тук ли сме, маняци? Ми дайте да извадиме тоя лист да го прочетем. Ох, трябваше да си направи чик-чин. Тук филмиче ли гляда? Защо има някакъв изрод, бе? Това от амнезия, сено. Батенци, какви сте свинарници, бе? Доста притеснително. Тук има врата. Тук има нещо. Моля да минаме през тази врата. ОМГ. Вижте мухи тук. Уши. Тук явно няма да бъдем. Приемаше ли, знаете ли какво? Аз мисля просто това ме края на този епизод, защото то е много интересно, мен много ми се цък. Мен много ми се... Много ми се цъконди. И за какви стия дубки, се едно изряска някаква в стената. Много странно. И тук има някакви плакати. This fellow is wise enough to play the fool. Добре. Взехме някакъв achievement, дебют. Машини, това ще бъде всичко за първи епизод на Lair Saphir 2. Братини мои. Добре, тук ни сейва. Тук има някакви... Какво е то, бе? И що е такова някакво лагало? Що са такива лагали тия? Това нарочно ли е някакво? Защото всичко друго е окей. Както и да е. Фашо е всичко за първият епизод на Lair Saphir 2 машини. Аз съм определено доволен от игричката. Надявам се и вас да ви е изкефила. Ако е така, мога да цъкнете лайк, дизлайк, разбира се, ако не ви е харесала. Ще видим скоро във втория епизод на Lair Saphir 2. Чао, чао от мен. Всичко най-хубаво, машини.